Здравейте хора, днес играем Modded One Block Survival, като също имам още две новини, които може да ви харесат много. Една от новините е Трейк си прави канал. Линк за канал ще има долу в описанието и ще си качи първия клип, когато стигне 1000 абоната. Втората новина е, ще организираме евент с 100 човека в Minecraft, така че ако не сте влезли в Discord сервера ми, влезте. Там ще бъде съобщено точно кога и в колко часа ще се организира този евент. Също сме страшно близко до 20 000 абоната, тъй че не забравяйте да се абонирате и да лайкнете. А сега бих ви казал, продължавайте напред с клипа. Сега, какво точно ще правим? Ами, предполагам, да чупим. О. Не, О! Да. Имаме крава. Когато видиш дърт с раз... Да. Изчакай малко. Окей, как се... Изчакай малко. Кое как се прави? Какво трябва да направим? Чакаме да съберем грас. Окей. Добре, сега. О? Това е да. Окей. А тая крава не трябва, бутаме тая крава. Мисля, че тая крава ще ни потрябва. О! Да, да, да. Окей, взимай. О, ето, не! Какво това? Ама, кой взима? Чакай, добре. Това аз не съм взял още нищо. Кой взима... Ема, що ви взимате? Е, мене не ми ги дава. Вие ги взимате. Как да? Как бе? Трябва ни! Чакай. А, позе? О. Зе дърво. Чек, какво е това, бе? Това са пеблиш, това са прави каблстоун. Тига, тига. А защо го... Защо спаваме толкова много? Не мисля, че ни трябва толкова много. Аз каблстоун. Не може да се правя платформата. Я ми дай едно, за да мога го сложа отдолу. Да и спаси да кравата, да. Кравата ми е важна. За какво ти е със шабута? Не, не. Ето, ето. Не, не, краша ми. Момчета. А, добре, праси. Ако може да посадиш дървото вече, което се. Перфектно. Да. Да си помръдна микрофона и гледам към тебе и падаш. А, и също... Стой. Чай малко, там има някаква светлина, ще пиха. Не, защо, а това бе, това от Бетания? О, чай малко, там е част на блокче. О, о, май убих кралата ни. О, какво направи? Когато удара блок, той се чупи просто. Чай, как? Не знам, лонтъпвам го. Не, си не креатив. Фокус, ти си не креатив. Не, не съм, опитай се ме бутнеш. Какво? Имам сърца, имам сърца, как съм на креатив? Плескан. Оу. Oh. Не, бе! Сега всичко е тъмно. Изгасих светлините. Не, бе! Не! О, имаме сант, имаме сант. И съм на едно сърце. О! Oh. Здрасти. Не, бе, бути. Чакай сега как чувам. Малко. О, още едно дърво. Служи някъде дърт. Натам. Е, натам служи дърт. Окей. Okay. А, така. А, ако е блокче, трябва ще чупи. Това. Аха, окей. Okay. Твърка работи ли? Не работи твърка. Не мисля, че ако твъркваш на дърво, ще стане... ще порасне. Sky Factory работи. Уча да, камери, бе. Чай, ти си направил платформа. Не! О! Вземи си гроба. Между другото... Аз осъзнах нещо. Е, аз ли съм единствения, който не е умрял още? Чи, не, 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 не! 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 Бях на едно сърце. Бях на едно сърце. Взех си гроба. Тя ще си уши. Не, бе! Ти ми взе гроба, остави ми гроба, бе! Остави ми гроба! А, так. Не, бе! Остави ми гроба, ще си го щупа някой ден. Изи. Имаме и блупринтове. О, отключих блупринтове. Ами ти докато си отключваш блупринтове. Виж, аз имам блупринтове вече за меч, за кирка и за лопата. И за брадва и за всякакви такива неща. Натисни десен бутон на това с блупринтовете ти. А, чай, порасна дървото? Нямам такова! Как нямаш? Банър. О, не, това има fast live decay. Между другото, какво трябва да означава това? Кардам от глас. Да, не мисля, че сме го направили. И тук имаме нещо, ама нямам идея какво е това.
Шип. О, убити го. Уби го. Не, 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 не. Не бе, то си хвърли! А не, окей. Че те хвърляте? Споко, бе! Ще го убия рано или късно. А! Чети. Не! Е, уби го. Не, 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 не! По-добре не го отколкото те, бе, окей? Сега летя към смъртта си. Сега съм на половин сърце, ако ме удариш веднъж ще умра. Ако бяхме на хардкор, до сега щяхме да сме загубили и тримата. Няма такова нещо. Това е фотошоп, къде го гледате в чат. Чакай, стой, това беше чест! Абе, аз чест. Чест. Чакай, какво? Тука няма нищо. Имаше. А не, че аз ги взех. Колко дърт имаше? Вътре. Сами? Дали имаше дърво, бе? Аз си взех честа, ще го оставя тука. Добре, чакайте. Знам как да направя това. Аз съм бил много пъти в такава ситуация, където нямам чест. И знам как да направя често с Cobblestone. С Cobblestone? Нека познавам, е така се прави. Не, а, чай, малко, аз съм идиот. За малко забравя как се... Направих печка и това ще помогне, сеш ли се? Не. Как се казва мода? Мисля, че се казваше All in One. Нещо такова. Чупи колкото се моли повече. Ти си повече, бе. О, о, крава! Чай, защо кравата е бяла? Защото кърси. Това е малко расизъм, но нищо. Чай, по принцип не трябва ли да е черна? Човек! Като тебе. А, момчета, между как се чувам? Не знам, аз пребивам крава. А, не бе, не бе, не! Ай, нали ще ги разбери крави, бе? Не бе, остави ми гроба. А, не. Не, не си хвърли! Нали там си я развъдиме, бе? Как ще я развъждаш, бе? Трябва ми месо. Ими идея, шо не го направим на хард? Аз си взех месо. Ими идея, шо не го направим на хард? Ето сега развъждай. Искаш ли да развъждаш? Ето ти, развъждай. А, какви си ти тъпи такова, бе? Че си махна ауто-джумпа. Добре, сега обаче въпросът е как се прави кирка? Как се прави? Не, не, ама чакай. Знам, че има и други начини, освен с дърво. Да, примерно с камък. С камък. Добре, дай камък да пробвам. Такава кирка ли искаш? Да, така, мерси. Я? Тая е с дърво. А че, изобщо от къде взехте дърво? Чамък, че! Не, човек, ние нямаме саплинги. Ще не, спреш, не, не се прави. Не. Как трябва да се направи това? А, чай, че направи един круг. Аз направих каменни... Не, пръчки. Пръчки, да, за какво си? Не знам, за какво си използват. Как да видя за какво си използват? О, още една крава имаме. Ще остава този път да живее. О, имам дърво, чай. Че обсъдат. Не бе, остави ми кравата да живее. Топа, няма път. Какво правиш, бе? Безкрен калостон? Трик. Ааа. Държаш мощно всичко. Още съм сигурен, че имаш повече от достатъчно калостон. Аз ще си взимам дърт. А реално, доколкото знам, тук има няколко дим... А, какво е това прасе, бе? Прасе! Ето искаше черно, дадаха ти черно, айде. Какво са му направили на това прасе, бе? Все едно е изгоряло. Окей, окей. Аз как се казва, мога да се казва All in One. Да. Аз продължавам да си чупа, ще се надявам на още едно черно прасе или кра. Сами дръж. Не знам, ама... О, още един чест. Взех дърт. Тя се взема чест сега. Не бе, как се правиш? Е така. Имаме чест. Ще го сложа тук. Няма ли ме да даде някоя крава или черно прасе, бе? А, чест, хубав чест. Всичко е за мене. Мерси. Имам 3 кофе из вода. Сплескан. Остави ги. И 6 дървета имам. Сега, ще ти подаря едно дърво тука. На прасето ще подаря едно дърво. Едно дърво тука. Още едно дърво тука. Дай построи още.
още едно тук и ти подарявам последното на те. Сега, къде ги сложа? Че ще се взема честа. Трябва да са през 3 блока. Не, напред, не става. Да. Не ми пука. Взем си честа. О, чек, какво стана? Вижте! А, фармонт! Вече почваме да събираме неща за ферма и... Да? Добре, не пипай са. Аз оставам водата тук. Какво направихме? Че сега какво трябва да направим? Това може ли да се натисне нещо на него? А, да, това е potato crate. Може би трябва да го щупим? Не може да се райтклифа. Брик. Я? Може ли го поставиш някъде? Yes. Potato crate. Чай. Това ми е интересно това отстрани, какво е? Това е като кабълстон. Нещо подобно. Трябва ти и такова. О, пъмпкин! Пъмпкин. О, какво е това? Ониан! Ониан! Рич сойл, рич сойл, това трябва да го посещаме. Ониан! Можем да посържаме неща. Постави го някъде. Чакай, сега ще направя специално отделение. Окей, окей. Сега искам да направиш. Ониан! Аз ще продължавам да чупя. Тие дървета няма ли да растат? О! Мелан! Вече имам единия. Още единия. О, какво е това? Bag of rice. Да, виждам. Какви сте неща мъжото? Изобщо как да ги отвориме тея? Защото са някакви крейтове, но нямам идея как ги отворим. Не можеш да ме биеш. Просто го таковаш, оставаш го в крафтинга. Квест, така. Направим дърт с дърта си, защото мистикъл агрикълчър. Тъй, че просто някакси ни трябва след... Сега да видим колко съм момент. Така се прави източник на нода, да. Окей, имаме безкрайен източник на нода вече. Супер. О, ньо. Къде за водата, бе? Еми, имаш един чест по-рано. А това прасе всеки път ме гледа толкова... Седно иска да ме изяде това нещо. Накрая ще го изям. Направо ме е страх от това как изглежда. Ice babies. Искам да му видиш очите. За, от кога прасетата имат лилави очи? А ти гледай, не ги стресираш, че е опасно ще не. Добре, играйте рафт. Може и по-нататък да играем рафт. Аз ще прав... О! Goddammit. Намерих бамбук. Goddammit, я. Кейбил! О, бамбук, къде? Терика го взе. Бамбук. Окей, някой направи някаква quick ферма. Фокси, изчакай на граса. А то рано къде не е граса? Трябва ми не е граса. Е това го затекува, аз за това го оставя да. Страни това. Ще ни потребя грасбок. Къде го остава? Добре, ама имам чуш, че това прасе ме гони мене. Всеки път, когато отида на някъде, той идва след мене. Окей, имаме поставам... всичко, което ни трябва да направим е едно от най-добрите яденета в играта. Само трябва някакси да развъдиме прасето, разбирате ли? И как ще стане? Освен ако не можеш. Кабеч, битрут и това се опитам да го развъдиме. Това ще ни потребят. Чай, малко. Тен се засажах, така просто. Чай, аз ли съм умен? Майя съм умен. Връщам ги обратно. Трябва да ги направиш на сидове. Оооо. Окей, това има смисъл. Защо продължавам да взимам тоя чест? Ном. Как се правят на сидове? Ти имаш ли идея? Защото аз не мога. Кое? Имам и това нещо. Ти просто ги ставаш. Не става. Не! Това ако тръгна го засаждам, тръгвам да го яда. Що сте видяли? Какво направи? Нищо. Какво направи? Нищо. Какво успя да направиш? Спустах динята без иска. Не, какво? Тук има сид, няма страшно. Окей, окей. Стига да имаме все още сидове. Дай ми кабеч също, ако искаш. Аз ставам някакво дърво в честа. И кабеджа. Искаш ли кабеч? Тук има. Да, дай ми го. Окей, остави го. А ти имаш ли тя как да го съсидим? Мене ми трябва храна. Чува се да съм убили. Хей бейла. Не защо, не сме направили още хей бейла на... Уит. Хляб. Да, хляб. Ще направя хляб. Ще доле, ми донесе, моля ви се малко... Ето ти е едно хляб на тебе. Трябва ми кабел стоун слабо. Ще ти донесе, имам 48.
Така. Мерси. Малко не се получи. Добре, е сега, знаеш, идвам. Знаеш какво ще направя? Не, ето. Този път не падна. Какво подявляйте? Трябва да е келп блок. Това е буквално нормалния Майнкрафт тип. Не знам. О! О! Next le... Айде, отиде дърта, вече няма. Да. Еми, GG сме. А сега как можем да правим ферми за дърт? Да, я... Фу е това, бе? Аз си дам 18-те дърт, които имам. Как се чупи всъщност? Аз мога да правя просто Nature Essence. Някой да има... А чакай, ние забрахме да вземе това около него! Не мога го вземеш, това е Bedrock. А, сигурен си? Ей, просто го щупиш. Да. А гейта май ще си ходи. Триани Айран. Гелл Райт. Да. Ще правим реактори. Аз ще си направя една кирка, ще помявам. Аз съм малко. Транзинайт. Ох, дай... Айран, Айран. Имам точно 3. Как се взима Айран? Опа, аз не мога да стоя. Защо съм толкова лош в Майнкрафт? Buy new PC. Та. Ауей си опс. Това не мога да щупиш. Да, видях. Значи ще ни трябва нещо по-пубо. Че, ти имаш Айран, нали? Аз имам едно Айран. Добре, предполагам има как да направим повече. Това е Силвър, бе. Трябва да чупаме. А как мога да разбера дали мога да го чупа или не? Ми... Не можеш. Има само две неща, които може да чупиш с Айран. Окей. Okay. С Стоун Кирка. Това е Айран и Кол. Нуп, някак да направим... Холмс, мисля, че всъщност да, мисля, че ти си ми най-дългият член. Трябва да проверям. До сега мисля, че за най-дълго време си бил ти. Наближаваме 420 харесвания. Оп, Емералд. Или... Не, че... Фос Фиоли Тайтор. Да, what? Не мисля, че може да щупиш така. А защо okay, го... Ей, не може, ма нямаме Айран. О! Ето ти Айран. Аз имам едно Айран. Още едно ми трябва. А, аз имам едно в печката. Да, ето, ето, три Айран. Perfection. Готово. Печете, печете. Не пипай се. Аз имам дърво. Че, нека първо изпечем дърво. Аз имам кол. А, ти имаш кол, откъде взе кол? Не, че сме в там майнинг дайменшена вече. Чакай, знаеш какво означава това? Няма да имаме втора крава, защото убих едната. Ами, да. Да, ти си плескан. Е, имаме месо от добрата страна. Това прасе, наистина искам да го убия, ама ни е последното. Виж ти. Няма не. Кенси. Реално ние имахме и две овце, ама и двете умряха. Тука да, Инферниум. Okay, тука о, диамант! Реактори. Взех диамант! Да. Вие имате ли диаманти? Да. Не. Аз нямам, как ще ми дадете? Еми... Копа е. Окей... Онова прасе е ендърпик. Оу, това има смисъл. Трябва ни пиракота. Ще просто пик. Това означава ли, че ако го убиеш ще ми даде ендърперла? Не. Okay. Това е просто обикновено прасе. Много, много изпечено обикновено прасе. Черна пържола. Черна пържола. О, още диаманти. Я дай другия диамант. Окей. Аз... О, о! Кво е това, бе? Има 30 000 живот! А не, 30! Тортоис. Това е 30. Тортойс, Не, не! Това бос ли трябва да е? Окей, това е интересно. Ау, това боли. Какво ти даде? Едно информ есенс, летс го! Някой ми даде информ есенс, моля ви се. Аз... Доставих в честа. Оставам в честовете. Трик, кажи си на... Покс, кога ще има фейскам от Коян Димитров? Мерси за 2-та лева. Фейскам ще има... Най-вероятно, когато си купа камера и не знам кога ще това ще стане, затова не мога да кажа точно кога. Преди бях казал, че може би ще е на 15 или 20 хиляди, но нито имам камера,
И реално искам, когато го направя, да е по-специално видео, а не да е просто здравейте, имам камера. Затова не съм сигурен и не мога да отворя то в каква ще стане. На Фокс. Фокс, имаш и сестра. Имам. Много красива. О, о, скелет, скелет! Спална ми скелет! Добре, па то не реби, бе. О, как го взех аз, бе? Защото гореше, сигурно. О, Infiriman 7 ти даде. Хора, ако ви е харесал клипа, не забравяйте да се абонирате и да лайкнете. И също, както казах, Трейка си прави канал, така че не забравяйте да се абонирате. Линк за канал му ще има долу в описанието. Отидете и се абонирайте. А сега, от мен, чао-чао!